Референдумът, поискан от Слави Трифонов за президентска република, ще доведе до дебат, но не и до реална промяна, смятат експертите. Това е като едно от многото искания на Слави Трифонов, което тотално не е съобразено нито с българската конституция, нито с контекста. Просто това е опит да се каже нещо, което да вдигне шум, което да привлече внимание. Но от моя гледна точка, освен шум, нищо друго не може да произлезе. Реализацията на подобна идея, тя не минава нито през Има такъв народ, които изчерпаха голяма част от своя политически капитал, не минава и през референдум, както всички конституционалисти го обявиха днес, тъй като държавното устройство, промяната на държавното устройство е прерогатив на Велико народно събрание, не на референдум. Бившите коалиционни партньори на Има такъв народ от БСП видяха скрит замисъл в предложението за референдум. За мен е вик на бесилие, форма на бесилие, виждайки, че най-вероятно няма да успеят да влязат в парламент. Сега за пореден път се опитват да разбият, образно казано, цялата политическа картина. Това не е изненада, защото поведението на Има такъв народ в последните три парламента следваше една определена логика, именно нарушението. В навечерието на вота за 48-я парламент обаче политолозите отчитат, че няма политически заявки за сформирането на коалиции на базата на идеи, което ще доведе до трудно стабилно мнозинство след изборите. Когато ти тръгваш на едни избори за обикновено народно събрание с подобна идея, всъщност ти какво казваш? Ние сме готови да влезем в това народно събрание, само за да го разпуснем и да свикваме Велико народно събрание. Парламентаризмът такъв, какъвто го учредява Седмото Велико народно събрание, той очевидно не е способен да произведе трайни и смислени решения за българското общество. Партиите обаче имат месец, за да представят своите приоритети в предизборната кампания, а след 2 октомври и да решат кой с кого и как може да се коалира.